И здравейте хора! Днес в този епизод сме в Legit, но не както по принцип в джейла, ами сме в Survival. До сега не съм била тук в епизод, само да си намаля звука, тъй като има някои нови звуци, които са добавили вероятно от сървъра. И да. И днес ще ви покажа моето развитие тук, което всъщност е много малко, тъй като почти не съм играла. И да, тук имам някаква ферма за моркови, с които всъщност се изхранвам и имам някакви култи в инвентара. Незър портал на много тъпо място, всъщност въобще не съм ходила там, почти не съм ходила. Тук имам кактус ферма и като цяло това е от главния ми хоум. Сега ще ви покажа една къща, която продавам. И се намира на Lard Mill, може да разгледате. Също така ще добавя още някои неща, като те ще бъдат ето това, тук ще бъде като Potion Room, нещо такова. Ще продава заедно с къщата, на това просто в момента нямам недрак. Да, май така се казва. Nether Brick всъщност, да, Nether Brick. И ето тук, имаше крави обаче, умряха. По неизвестни причини. И да, като цяло това е от моето развитие. Кратко ключ, не знам колко е дълго. Значи тази къща се продава, заедно с това, което е за нея, т.е. ще го махна, тук има някакви покуци, които ми трябваха да направя. Ще просто да направя там някаква къщичка. Може да използвате, примерно, ако сте по-развити, за enchanting room, да си сложите enchanting тук или за някаква базова къщичка, така. Нали, да. И не знам дали показах всичко от хоума ми. Да. Тук в тези честове те са ми така разхвърлени за по-важните неща. И тук имам чест мънчък. Тук е малко така полугрифан, защото не е реснато. Няма както се казва, клайм, да. И имам някакви неща, тук е храната, само тук е подредено, имам съвсем малко диаманти. Доста каблстон, андерзит, диорит и дърт, който трябва да оставя. Също, да, аз нямам всъщност полсъндром, не ми трябва много. Тук някакви fire resistant терминутки, някакви глупости. Тук не е подредено, да, никак. Да, тук са ми енчантнатите неща, които съм енчантвала и сега ще ви покажа къде съм ги енчантвала. Да. Ето. Тук на втория етаж там са малка къща, който между другото е много смотан. Тук е доста смотан, защото е много малък. Трябваше да е по-голям, но го бърках и да. Тук имам Enchanting Table на 300 лева. И да. Подариха ми материалите за него. Аз между другото в Survival играя от доста скоро. От няколко дни. И тук съм с един човек. Но е доста топ това, което ще изразя в момента. Забравях му името. Не съм играла с него. Всъщност ние започнахме точно на Нова година. Навръх Нова година тук, на това местенце. Решихме да си направим къщичка, тъй като изглеждаше доста добре. Аз между другото никак не съм се разхождала. И кажете, ако искате да направя поредица на Survival, но тя няма да е нещо да оцеляваме. Ами ако има нещо интересно, просто ще го заснемам. И този клип няма да е много дълъг. Просто ладно ми. Просто така, някакъв клип да има. Мисля, че защото съм на 16 чемка, да. Сега ще ги направим на 8. Гледах там мини неща и гледах новия спал на Legit. Аз дори не знаех, че има тук такава къща. И значи имаме съседи. Доста съседи имаме от всички страни. И много яко ми лагва. И защото майна чел клас с примисъл. Някаква такава готина име има. И някаква къща, която е доста странна.
майна. И доста лаги, не мога да разбера що. И... Ами добре, като цяло, тъй като нямам в момента много време, това ще е за това клипче. Сега ще го обработя и ще го оставя да се рендва. То всъщност няма да се рендва много дълго време. Но ще го кача тази вечер, в понеделник, тъй като не съм качвала отдавна клипчета. И да, благодаря за гледането. До скоро, напишете в коментарите дали искате да правя тук нещо. И да, също така може да дадете лайк и да се абонирате, ако клипчето ви е харесало. Не е кой знае какво тази къща ме кефи. Не е кой знае какво развитието ми, но все пак играя от 2-3 дни тук. Тоест развивам се, иначе съм започнала доста повече време. И да, благодаря ви и до скоро!